И така, ето е турбичката. Сега изваждам другата турбичка. Ето я нея. Ето така изглежда тя. И вътре са 10 неща. Така. И започвам като фащам първото нещо, а именно училището е на първо място. И сега ще го разпаковам. Ето го и несисерчето. Много е красиво, мерси. Ще си го използвам за училище. Ето го. Да. Добре. Така, фащам второто нещо. А именно е в моментите, когато искаш да си свежа. Това е душ гел на Балея. Ето това представлява той. И е с, сега ще ви кажа, с аромат на лимети и мента. Уха е прекрасно, мерси. Така. Фащам третото нещо, да. Ученето е на първо място. I love Мише. Сега. Как да го разпаковам? Малко ще ми е трудно. Не. Това е една много красива тетрадка. Пред мен виждам. С 80 листа. Така изглежда и тя. Продължаваме нататък. Димът си премахни и като свежа краставичка ти стани. Много умно измислено. Да видим какво съм взела сега. Това са мокри кърпички на Балея за премахване на грим 3 в 1. Ето ги тя. Сега продължаваме нататък. Така. Шампуанско. Сега да видим какво е това. Разпаковам го. Извадихме капачката, има не и него. От тук си това е много хубаво. Искам да кажа. Да, го сложа. Капачката. Това е отново на Балея от DM и това е дезодорант. Ето го и него. Както казах, уха е много хубаво. Уха е на плодове, на лято. Макар лятото да свършва и зимата ще ми ухае тук на лято. За което много благодаря. Продължаваме нататък. Споко, мислила съм за всичко. Добре. Сега това нищо не ми говори, но ще видя. Това е това. Спенсъре! Лакако! Душичката! Благодаря ти много ще ми се радва кученцето, ела, виждате зад те, виж какво ти е взема Викито, нали? Виж го. Ще си играе сега, много ти благодаря, ще се занимава цял ден, супер, от тървама. Така.
Така, продължаваме нататък. Косата ми е дълга и не се заплитат. Сега това нищо не пише, но все пак не знам какво ще, затова ще го отворя, ще си го видим направо. Снимайте Спенсър. Започна съм. Сега, така. Това са едни много хубави обички, които, ще си ги съчетая с рокля. Да, много са хубави. Благодаря, много ми харесва. Много са сладички. Ето да ги снимаме пак. Така. Да. Сега, тук ми е нарисувало някакво ученце. Ето го. Но и представя си нямам какво може да бъде то. Затова ще го отворя и ще погледна. Ясно какво било то. Ето. Това е молив. Какво е това бе? Да видим. Това е опаковчетата му. По-ще го разопаковам. Сега ще ви покажа само молива. Той е черен. Ето. Най-обикновен черен молив, но все пак благодаря. Ще си го ползвам за училището, за учите. Така, продължаваме нататък. И това, хей ръчички, хей 2. Да, това само да кажа, че май го усещам във формата на крем. Така ли е, ще видим. Абе, аз тук врачка съм. Ето, екстракт от червено вино, крем за ръце и ногти. Мерси. Нека да си го продължа, че ми става много опитно. Наистина много хубаво, много ми харесва. Ето, сега ще го покажа. Че аз тук почна да чета. Има още неща. Ето, видите, това е една гривничка. Сега ще я отворя. Да махна само чиксото. А дали ще успея да го махна? Не го спознали. Тя ножичката ще да е на помощ, ама... Още малко остане. Имайте търпение за всичко. Това е. Остава. Да, ще ви покажа. Много хубава гривничка. Ето я и ние. Страхотна е. Накрая ще сложа снимка на видеото да видите, и аз имам подобна, всъщност с знака на безкрайност, но това кръстче е много симпатично, много хубаво и да, много ми харесва. Викинце, мерси за играчката на Шоше. Тук си ми написала нещо и няма да си го чета пред камерата, лично се. И сега тук най-отдолу има нещо. Това тук някакво бележчица е паднала, но не мога да я взема. Това бяха нещата. Ето, видите. Малко тук тия харчи, съжалявам. Ето ви нещата. Много ми харесват, Вики, мерси. Надявам се и моите неща да ти харесват. И да. Довиждане от мен, хора! Обичам ви! До скоро!